С приети поправки в три закона депутатите поправиха неуредиците за позицията на служебен премиер. Те свикаха спешно заседание на правната комисия, в която разгледаха на първо четене промени в закона за Българската народна банка. Реформите целят да позволят на управителя и подуправителите на БНБ, председателят на Сметната палата и неговите заместници, както и на омбудсмана и неговите заместници, да заемат позицията на служебен министър-председател. Поправките в закона бяха приети скоростно на първо четене в правната комисия и минути след това бяха вкарани за разглеждане в пленарната зала. Чрез тях народните представители уредиха проблема с несъвместимостта на кандидатите за потенциални служебни премиери, възникнал от шестата поправка на Конституцията. Текстовете предвиждат лицата, които са назначени на поста, да ползват неплатен годишен отпуск за времето, в което изпълняват тази длъжност, а след освобождаването им да продължат мандата, за който са избрани. В преходни и заключителни разпоредби бяха направени същите промени и в закона за Сметната палата и закона за омбудсмана.